Емин Мехмед Али, Аптуа Чакър и Саафет Реджеп Реджеп. Това са тримата турски терористи, които извършват серия от кървави атентати в България през периода 1984 година 1987. Техни дела са взривовете на Централна ЖП гара Пловдив, Аерогара Варна, влакът на гара Буново, кафе-сладкарницата на хотел Сливен. Убити са 8 души, сред които 2 деца. Десетки остават осакатени за цял живот. Първият терористичен акт е извършен на 30 август 1984 година. Емин Али, ръководителят на групата, взривява чакалнята на ЖП гара Пловдив. Умира една жена, а 42 са ранени. И което винаги си ми е останало в паметта, точно за жената, която е почина тогава от този случай. Цялата беше обгорена страшно и от всичките й дрехи, които била, само бельото й беше долу на единия крак. Имаше изгаряне, не съм медицинско лице, но си спомням първа, втора и трета степен. И след той не можеше да диша, кислород и така и подаваха. И няколко дена поживе и почина. На същата дата, 30 август 1984 година, когато е взривена чакалнята на ЖП гара Пловдив, тримата терористи поставят още една бомба. 38 минути след взрива в Пловдив, в 18 часа и 5 минути, на паркинга пред Аерогара Варна, избухва второ взривно устройство. Ранени са 2 жени от морския град – Елена Владева и Елена Иванова. Само половин година след взривовете в Пловдив и Варна, страната ни е разтърсена от нов атентат на ЖП гара Буново. На 9 март 1985 година лидерът на терористите Емин Али поставя експлозиви във вагона за майки с деца на бързия влак Бургас-София. В 21:31 минути бомбата избухва. Умират 7 души, сред които и 2 дечица – Стефан Атанасов на 13 години и Георги Цветков на 12. Всичко стана за секунда. Влака спре, ток спре, стана една бъркотия. Та страна към гарата нищо няма от вагона. Дупка голяма. Горе дупка. Няма покрив, няма нищо, няма купета, всичко са единия навътре. Мъртвите, които бяха разкъсани, и бяха от към вилата в акациите. Там намираха парчета от крака, ръце. Баща ми не можа да се разпознае детето в моргата. Казва, това не е на моето дете. Въртях се, не мога да опознае. По зъбите го познах. Тоскаха ми изяде меч. Половин час след взрива на ЖП гара Буново, в 22 часа и 2 минути, избухва бомба в кафе-сладкарницата на хотел Сливен, поставена отново от Емин Мехмед Али. Ранени са 23 души между 18 и 30 години, а щетите възлизат на 60 000 лева по тогавашните цени. Всички актове, без изключение, терористични актове на територията на наша страна са инспирирани от разузнавателните служби на Турция и на турското военно разузнаване. Нека всички българи да разбират. Няма самодеен, няма терористичен акт, който да е самодеен. Решил някой да прави това. Такова нещо няма. Зато и защото един терористичен акт се осигурява и в материално отношение, най-вече. Айде, материално отношение, взрив на времето можеш да намери от миньори, от каменоломни и така нататък, но поне организацията на работа лечеше, че тук пипат професионалисти. Но той е терористичен акт в Пловдив, събуди, така да се каже, стресна
разузнавателните органи и органите на държавна сигурност. Зато и защото той е един от първите, бих казал, не първия, но един от първите терористични актове в България. Тогава ние дори нямахме служби за борба с терора. След първите бомбени атентати, едва тогава се организират в състава на 6-то управление, се организира отдел за борба с терора. Тоест ние до този момент не сме имали, това беше някаква нова форма на остри, подривни действия, насочени с терор, свързани с отнемане живота на много хора. Трябва да дадем по-равно, или пропорцията по-точно не може да се определи, до каква степен турската държава, турските специални служби могат да дадат директива, или може да имаме на тази почва да се родят самоинициативници. Не забравяйте, че в турските специални служби има едно специално управление за психологически операции. Това е управление, което точно изучава бита и живота на тези части от населението, и много точно знае във всеки момент тяхното състояние, може да с подходящи психологически средства да въздейства. Това е разузнавателно управление, което е разчетено с специфичните средства на психологическо въздействие, на масова пропаганда и така, и това го видяхме през периода на така нареченият възродителен процес, това го видяхме, че действаха много умело. Аз мисля, че в делото на тримата, те не са само трима, там са повече, но Елин Демирев, Алцек Чакъров има конкретно указание, т.е. потвърдено в съда на съдебно заседание, за техни срещи с консула в Бургас. И доколкото по цял свят практиката е една, консулските служби са филиал на нашите служби, значи някаква връзка има и тази връзка е напипана. Няколко часа след арестуването на Елин Демирев, консула го отзовават. Тоест той повече не се появява в тази държава. От 85-та до посочената от вас 87 година 28 организации нелегални са разкрити от държавна сигурност. И повечето от тях са си поставили за цел и извършване на терористични актове. Защо? Защото смятат, че това ще помогне на майка Турция, на родината Турция да възстанови старото статукво. Не случайно терористите избират да направят атентатите на оживени места и транспортни възли. Така извършеното ще се разчуе не само в страната, но и в чужбина и ще създаде впечатление за организирана сила, чието мотиви се различават от характерните за криминалните престъпници. Кървава баня е щяло да има в Пловдив 5 месеца преди атентата на ЖП гарата през 1984 година. Ръководителят на терористичната група Елин Маджаров възлага на Мюмюн Мюмюнов от село Жълт камък да сложи спирателна обувка на ЖП релсите, за да предизвика дерайлирането на бързия влак. Това трябвало да стане на 3 март, в деня на освобождението на България от турско робство. Приготвената спирателна обувка е била увита във вестник Работническо дело и поставена в куфар. Мюмюн Мюмюнов приема задачата, но на ЖП гарата в Пловдив се разколебава и не изпълнява поръчението. Отива до автогара Юг в града, влиза в чакалнята и оставя куфара, след което се прибира. Така, само по щастлива случайност е осуетен втори атентат, при който жертвите щяха да са стотици. Спирателната обувка обаче и вестникът Работническо дело от 28 февруари 1984 година, в който тя е била увита, се оказват надежни веществени доказателства за следователите. Върху всяка спирателна обувка, използвана в ЖП транспорта, са изписани инициалите на гарата, на която принадлежи. Върху намерената в куфара обувка обаче, тези инициали умишлено са били заличени. Все пак по нея са останали неясни белези от ремонт. Следователите проверяват ремонтните работилници в 20 гари и спирки по направлението Пловдив-Бургас и установяват,
че обувката най-вероятно е ремонтирана в работилницата на ЖП гара Владимир Павлов, Бургас, откъдето с спирателни обувки се снабдяват всички гари на бургаската ЖП секция. Много важна следа се оказва парчето от вестник Работническо дело от 28 февруари 1984 година. На него е изписано на ръка числото 90 в полето над заглавието. Според установената на много места практика, числото 90 означава, че собственикът е абонат и живее в дом или апартамент с номер 90. Издирването започва най-напред в Пловдивски окръг, откъдето са изпращани и анонимните писма в периода 1976 година 1984 с заплахи, че ще има взривове. Проверките на абонатите на вестник Работническо дело в Пловдивски окръг не дават никакъв резултат. В средата на май 1987 година следователите започват да търсят собственика на намерения вестник в Бургаски окръг, където е била ремонтирана и ЖП спирателната обувка. В тетрадката за абонаментите за 1987 година не е намерен абонат на вестник Работническо дело, който да живее на номер 90. В нея обаче е записан Елин Маджаров като абонат на вестник Черноморски фронт с адрес Бургас, ЖК Изгрев, блок 58, апартамент 90. На негово име в Централната поща в Бургас е открит талон за абонамент за 1987 година. Блокът, в който живее Елин Маджаров, се обслужва от 3 пощальонки. Една от тях изписва числото 90 по същия начин, както е написано върху въпросния вестник. Според пощенската служителка, Маджаров е бил абониран за вестник Работническо дело в продължение на 3-4 години и през 1986-87 година е заменил абонамента си с местния вестник. До Елин Маджаров водят и други следи. Оперативният работник от направление терор Георги Сотиров установява, че Елин Маджаров, продавач на сладолед на автогара Запад в Бургас, използва в работата си покривки за маса, сходни с намерената на плажа в курорта Дружба, където през 1986 година е поставен взрив. Тогава с мои колеги от 6-то управление отидахме и направихме наше разследване, с което установихме, че наистина покривката, която има в ресторанта на автогара Запад, е същата, каквато е намерена и в Дружба. Направихме едно бързо изучаване на лицата, които работят в ресторанта и се оказа, че няма хора, които са с турско самосъзнание. Нямаше нищо смущаващо. Тогава в разговор с едно лице от ресторанта, аз му казах какво търся. Казах му, че търсиме терорист, човек, който е залагал бомби, който мрази българите. Направих един портрет от това, което вече имах представа собствена за това, кой би могъл да направи този терористичен акт. И той каза, като търсите такъв човек, ето го този, дето продава сладоледа, той казва, ако може нас, българите, ще ни издаде в 2 капки вода. Български турчин с възстановено име, който продава сладолед на автогарата, печелеше много добри пари от това. Заможно семейство бяха, съпругата му беше сервитьорка. От проучването, което направих тогава, говорих с служител на милицията, който отговаряше, наблюдаваше хората около този ресторант и той ми каза, че Елин Маджаров е отсъствал при няколко взрива, които бяха станали преди това, при които имаше и убити и ранени хора, че е отсъствал от работа и че е давал някакви обяснения, че бил зет. Примерно на съпругата му правили ревизия и той ходил да й помага. Значи беше установено и документирано от преди това от мои колеги, че този отсъства от работа, но до там бяха спрели. Веднага е назначена и графологична експертиза на писмени материали, която по категоричен начин установява,
че Маджаров е автор на 4-те анонимни писма с терористични заплахи, изпращани до властта през периода 76-84 година. Оперативните служби поставят Елин Маджаров под непрекъснато наблюдение, за да се съберат още доказателства и евентуално да се разкрият негови съучастници. Така в полезрението попада и Алцек Чакъров, близък приятел на Маджаров, по професия моряк. При проверка на почерка му е установено, че той е автор на 5-то анонимно писмо с закани, че ще извършват терористични актове. От първата двойка терористични актове, извършени на 30 август 1984 година в чакалнята на ЖП гара Пловдив и на паркинга пред аерогара Варна, до залавянето на терористите минават близо 3 години. На 13 август 1987 година тримата терористи са задържани и изправени пред съда. Бяха много притеснени на хора, които им се слагат белезници, на които се слага по един чувар върху главата, за да не виждат какво става. Хора, които се качват на хеликоптер, бяха много притеснени. Но се държаха здравата. Значи, те не проговориха в следствието от първия ден. Бяха се запънали и държаха до последно, докато не бяха разбити документално и със свидетели, които доказаха, че свидетел имаше за вагона с майки деца една кондукторка, която беше запомнила Елин, че му е правила забележка за това, че е в купето и че трябва да излезе от това купе, защото той е за майки с деца, а не за възрастни. Той пушил в коридора, пушенето там е забранено. Имаше свидетел, който си го спомня този случай. После на делото, като отидахме, последното дело в София, в съда на една маса бяха сложени деца носили да слагат отрова тук в езовира. Деца ги фанали отровите. Там деца на летището във Варна, деца взривявали, в дискотеката деца взривявали. Всичко беше наредено в съда, го видях там. И когато там не изпитаха пак в залата, дето отидахме, след той каза един висок човек, голям ностай, Маджари, я ставай, кажи как се турла бомбата. И той станал, един пролен, и станал и казал така, другари, лично аз сложил взрива в купе тук. Той казал. Ма не ни даде право нас да го хванем, че да му искат забити, да го заколя, значи. А пък на делото бяха, в последното дело, когато ги хванаха, бяха, от всякъде имаше ранени. От летището, от Варна имаше хора там ранени. От Пловдив, от гарата имаше там ранени. От Сливен, дискотеката имаше ранени. Контузини бяха там на делото. Беше пълен съда с народ. Съда беше пълен с народ. От деца пострадали от тези атентати. Имаше свидетели, които категорично потвърдиха, че багажа, който е бил в купето за майки с деца, е бил на Елин Маджаров. Елин Маджаров е знаел, че това е купе за майки с деца, защото кондукторката го е предупредила, а той в един момент твърдеше, че не е знаел и че било случайно избрано. С множество факти, обстоятелства, свидетелски показания беха разбити и те отидаха на пълни самопризнания. В съдебно-психиатричната експертиза е отбелязано: Елин Маджаров е клинично здрав. Няма данни за душевно заболяване. Амбициозен е, с лидерски стремежи. От дълги години има националистически протурски убеждения. При извършването на деянията си е бил в състояние да разбира и да ръководи постъпките си. Елин Маджаров се разкаиваше. Искрено ли се разкаиваше според вас? Не. Това е притворно разкаиване, за да евентуално да получи по-леко наказание. Не можеш да се разкаиваш за нещо, което си го вършил година, 2, 3 и се подготвил много отпреди това. Той много умен човек беше. Елин Маджаров не беше загубен.
Напротив, той знаел какво прави и очаквал да стане това, което е станало. Да. Не е очаквал да бъде разкрит и той каза, че е подценил органите на МВР. И са един от водещите им мотиви е това, че каквото го направят, то ще бъде за сметка на българите, няма да има възмездие, защото просто не могат да ги хванат. Освен извършените експертизи, следствени експерименти, обиски, очни ставки, са издирани и разпитани близо 90 на 100 от всички пътници във влак 326, които на 9 март 1985 г. са се качвали и слизали на различни гари от Бургас до София. Искаха се свидетелски показания от хора, които вече личеше си, че са вследствие на терористичните актове и взривовете са пострадали сериозно и не можеха да чуват, бяха неадекватни. Трябваше с помощта на други да дават обяснения. Не можеха да говорят. Някои от тях вече не са между живите. Вследствие на терористичните актове не са само 8 жертвите, които загинаха от актовете. Много хора са напуснали земния си път преждевременно. На 25 април 1988 година Върховният съд осъжда Елин Маджаров, Алцек Чакъров и Сава Георгиев на смърт чрез разстрел. Присъдата е потвърдена от Държавния съвет и 4 месеца по-късно изпълнена. Тримата си получиха смъртната присъда. Ако беше сега, надали. 5 години след разстрела на тримата турски терористи през 1993 година, Доган откри в тяхна чест паметник Чешма и от хладнокръвни убийци ги направи борци за права и свободи. Това е единственият паметник в света в прослава на тероризма. Чешмата паметник в село Транак, община Руен, е изградена от ДПС с цел да поддържа в съзнанието на местното тюркоезично население заблудата, че терористите са най-достойните му представители, че това са истински герои-мъченици, отдали живота си за правата и свободите на турците в България. През 1988 година, по разпореждане на бившия окръжен прокурор на Бургас Емил Христов, паметната плоча с имената на тримата терористи е демонтирана. По този повод Ахмед Доган заявява: защо не махнете партизанските паметници? Те са хиляди в страната. Искам съвсем определено да ви кажа, това е много опасен акт на управляващите. Не знам кой е взел това решение. Много опасен акт. Акт, който разделя, който противопоставя, който дава основание за реванш. Естествено, би било много глупаво да си мислите, че ние така ще си наведем главичката и ще си извиняваме. Няма да се извиним на никого. След като бе премахната паметната плоча на терористите с прокурорска заповед, Доган я пренебрегна и отново постави имената им върху чешмата. Какво става с чешмата в село Транак? Не знам. Отивайте там. А кога ще бъде разрушена и най-вече надписите, които са на турски език? Няма да бъде разрушена. Защо? Защото няма такова разпореждане от никъде. То е законно. В чия памет е тази чешма? Не ме интересува. Не ви интересува. Това са хора, които са взривили влак и са убили невинни граждани. Да ви давам интервю. Защо вие сте кмет на тая община? И като съм кмет, да не съм длъжен да ви давам. Много добре знаете, че тези имена са на хора, които са убили невинни. Аз не знам. Ако има такова нещо, нека да го кажат. Доказано е, тримата са с влезли присъди. Да събарят, това не е наше задължение. Но тя е на територията на вашата община. Като е на територията на нашата община. Има се строителен надзор, нека да издадат заповед. Ако има такава заповед, ние ще изпълним каквото има. Има ли някъде в света паметник на терористи? Не знам. Няма такова нещо. Вие твърдите, аз не твърдя такова нещо. Добре, ако някои българи направят това, което направиха тези трима човека с невинни граждани, ми взривиха влак, например, на гара Буново, 9 март 1985. Такова решение, където да пишете такива имена. Има присъди, много добре знаете, смъртни присъди. Да пише Алцек, не знам си какви такива имена не пише.
Тогава какви имена пише? Турските им имена пише, нали? Турски еквивалент на българските имена. Не знам. Напротив, в присъдата също аз имам и пише там на турски. Турските имена също са написани. Вие имате ли някаква култура? Аз ви казах, че не искам да ви давам интервю. Точка по въпроса. Възмездие? Какво възмездие? Те ни отниха най-свидното. Най-свидното. Син, брат и това е. И тежи. И ще тежи докато съм жива. Това е. Докато съм жива. Не зараства това. Смея се. Отгледах си децата. Но не може да зарасне това. Мисля. И ако ние сме държава и сме народ, аз мисля, че главният прокурор има всички основания и всички права да ликвидира този знак на позора. Този знак на позора, преди да бъде тържествено открит от Ахмед Доган, е издигнат по инициатива и със средства на Сабри Мехмед Али Али, чието име също е изписано върху чешмата. Той е съучастник на тримата терористи. Сабри Мехмед Али Али, с българско име Севдалин Маджаров, е брат на лидера на терористичната група Емин Мехмед Али Али, Елин Маджаров. През 1986 година се включва в терористичната група на брат си. Севдалин участва в няколко опита за масови отравяне на водоизточници Айтос, Карнобат, и за Бургас. Сипват с чували отрова в водоизточници. И имат самопризнание от него. Терористи първо бяха в Тодор Живков. Ние не бяхме терористи. Ние пазим нашите права и свободи в България. Вашето име и това на брат ви бяха замесени с атентатите във влаковете? Разбирате ли? Повече нищо не мога да отговарям. Ясно ли ти? Аз го видях във влака. Сабрито му викаме и Сабри, какво правиш ми на край мене и слезе на Айтос, повече не го видях. Викам, какво правиш, къде отиваш? И там той махна с ръка и слезе с влака и замина. А пък брат му го видях във влака, седеше в първа крава в коридора, ама откъде да го знам, как пътува си човека, знам ли след, аз му очаквам, че такова нещо ще има. Въобще, защото аз ги познавам, не да не ги познавам, аз от тях въобще не очаквам такова нещо, че може да са те. Чак вече на съда, като ги видях, тогава останах изненадана. И когато не извикаха, отидахме в съда, само мен не пуснаха дъщерята и зете не ги пуснаха. Няма сам баща така. Влезе вътре, питаме там хората, как е, казвам леко. Само един, то сам да познаваха, от другите не. След мене взе да разпитват кондукторка, която беше една ниска женичка, една млада жена. Питат кондукторката, познаваш къде някой отец? Ето познавам как. Отде го познаш, един път го глобиха на влака. Севдалин Маджаров, или както известен в руенската община Сабри Бей, е осъден на 6 години лишаване от свобода, като съучастник в терористичните актове. Излежава само 2 години и е освободен предсрочно като политически затворник. Сега е областен координатор на ДПС Бургас. Аз от тази трибуна искам да благодаря на господин Хаджи Сабри Мехмед Али, който преди 17 години, както той казва, на автостоп създаде тази политическа сила в Бургаска област. Той е лидер. Човек е извършил има сериозна дейност срещу България. Кой ще бъде лидер тогава? Лидер е този, който... Той няма качество за лидер. Той е една мижитурка, той за нищо не става този човек. В Бургас и в Бургаско едва ли имало човек с такава сериозна антибългарска дейност, като Севдалин. Значи той е терорист. Това е доказано. Терорист, който не получи смъртна присъда поради това, че е имал късмет. И ние сме имали късмет, че бомбата, за която е снабдил взривни вещества в Дружба, не е избухнала. И понеже няма жертви, значи не е
Не е довършено престъплението така, както е било замислено, но той е знаел, че трябва да се сложи бомбата там и че трябва да има жертви. Това е била целта. Това е била целта, да. Поради което той не получи смъртна присъда. Ние не бяхме терористи. Ние пазим нашите права и свободи. Той обясни за бомбата на плажа, че той си представя плажа като пясък само, където не отиват хора. Той на плаж никога не е бил ходил, а той видимо му личеше. Не заради загара на лицето, а поради така чисто хигиенни признаци. Значи той и вода не беше виждал, не само морска, като че ли. Този човек каза, че да, е взрива, но там ще да се прави опит. Там няма хора, защото американците си гърмат в Невада, колкото си искат и няма никакви проблеми. В края на съдебния процес, когато на подсъдимите е дадена последната дума, Сабри Бей се разкайва. Срамувам се от нашето поведение. Признавам си моята вина. Искам най-минималната присъда. Много ви моля, от сърце, душа, простете ми. Времената обаче се менят. Днес бившият терорист Сабри Бей е с гордо вдигната глава. Заради особени заслуги към българската държава и по-точно в избиването на невинни хора, на него му е оказана честта да бъде в близкото обкръжение на президента Георги Първанов при посещението му в община Руен. Макар че е с основно образование, Сабри Бей е назначен за специалист при Общинския съвет на Руен. Вероятно специалист по взривовете. Без никакъв срам от своето минало на терорист, Сабри Бей взима активно участие в политическите изяви на своята партия. На националната конференция на ДПС през 2006 година Сабри Бей е в първите редици на активистите. Това е справедливата присъда, която той получи за съучастие в терористичните атентати. От затвора освободен още по времето, когато БКП беше на власт. Защото тогава не питаха за какво е бил затвора. Щом е турчин, значи той е репресиран бил по тая схема, поради което трябва да бъде пуснат. Това, че е терорист, никой не го е учител. И престоял една година в затвора, репресиран, предполагам, че и държавата му е платила след това. Предполагам. За съжаление е точно така. Като неправилно осъден политически затворник и жертва на тоталитарния режим, българската държава дава обезщетение на Сабри Бей. На него и на стотици като него репресирани, управниците ни им отпуснаха еднократни суми в размер на 50 000 неденоминирани лева, а от началото на 2005 година получават около 10 лева ежемесечна добавка към пенсиите. Нещо повече, по настояване на ДПС в началото на 2006 година, турските терористи получиха и трета добавка към пенсиите си, като за това бяха отпуснати нови милиони левове. Ние в момента имаме една страхливо управляваща класа, която е заета главно да краде. Тя е гузна. И тези въпроси въобще не я интересуват. Че издигнали паметник. Но чак ще един турски полк да дойде до Александър Невски, те ще намерят някакво оправдание. Така че извинявам се за острите и тежки думи, които ги казвам, но това е самата истина в България. Българина така в момента показаха всички през тези години, че се крепят на външна благословия. На отстъпчивост, на компромисност, която, но не е личен компромис, а компромис, който става за сметка на милиони хора, на българската история, на бъдещето, на нашите деца. Ръководителите на ДПС, които в своите речи възхваляват подвига на терористите като борци за права и свободи, забравят, че сред жертвите на този безадресен тероризъм можеха да бъдат не само самите те, но и техните деца, майки и бащи. Противовес на терористите, на които ДПС издигна ореола на борци за правата и свободите на тюркоезичното население, се поставя и образът на обикновените българи като техни мъчители и палачи, с несправедливо нагнетяваната им вина за така наречения възродителен процес. Българските политици се надпреварваха да се извиняват за преименуването, но никой от тях не се сети да поиска насрещно извинение за терористичните актове. Родните ни управници години наред изказват съболезнование на американския народ за атентата на 11 септември 2001 година.
За загиналите българи от терористичните актове такива съболезнования няма. За тях ще остане само този мемориал, който ще напомня на поколенията за трагедията.